Не, не, бабичката! Леле, нарека го! Леле, нарека го! Леле, майко! Оле, то ме стреля! То ме стреля! Гръси! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешния епизод, където ще играем Content Warning. Играта, в която трябва да снимаме страшен влог и след това да го публикуваме, като по този начин минаваме мап след мап. В днешният епизод целта ще бъде да достигнем 45 000 гледания, а проблема е, че ще бъдем на по-висока трудност. Преди да започнем, ако желаете още на тази игра, не забравяйте да счупите лайк бутона и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Освен това, не забравяйте да си включите и камбанката, за да получавате известия, когато качвам. Също искам и да ви напомня за раздаването, което правим в Discord. Линк към него ще откриете най-горе в описанието. Ще го изтеглим след 15 дни, така че все още имате време да отидете и да се запишете. А сега ви оставям с Зирото и ви пожелавам приятно гледане. 45 000 гледания! Какво? Моля? Чакай да напрежи, не ли искаш и 3K просто? Да, сега е 45 000. Представя как става това ще е вътре. Ай, имам две камери! О, повече контент! А, няма контент. Просто ми се свърши. Не можем ли да купим още една? Ай, купим още една. Не. Обаче, може да купим топката. Едва шок стик. Нямаме пари. Ми ще си берем. Да не хача пари за тъпата топка, брат. Еми, добре. Сашко! Так, ще играем ли още? Бараш моята топка как обаче. Ще снимаме ли още? Не. Еми, айде! Ама кива как от личицето, изобщо не ти на лицето, като станеш от страни, като погледнеш, слабиш моето и твърчило въздуха. Мале, че не мога да ударя. Давай, давай, сега ще ми правиш свърка, давай. На колене, маршо. Много ти е малък. Как е по-голямо от това? Ага, така ли? Ти ще кажеш. Кво поръче, Елчо? Това е тая книга? Той е изяде. Аз имам вече 20 евро. Сашко, хъбиш му батерия. Това е книгата, брат. Не знам защо е изяде. А? Как е молотва ти, бе? Е, той си го получи. Ама не, по принцип имате ли молотчик? Как е молотва ти? Не, не може. По принцип е с Т, обаче аз го взех сега. Айде. Чакай, Сашко, застани на едно място. Елчо, пляскай по газа. Стой. Айде. Стой. Оле, мале, как те пляскат. Не мога с вас. Change is розов тоник. Така, а. Вече ме е пък на... Елчо! Налях се вода, идвам. Какво бе? На моя кран лежеше на земята, като умрял. Не, друго беше. И здравейте, хора. Чакай. Здравейте, това е Еля, съм Лудият репортер и днес ще снимаме зомбита. Здравей. А, чакай, тук са друго място. Да, друго място са. Явате на там. Опа. Мали. Тук сигурно ще има повече джъмскерчета. Ооо, открим алкохол! Аз съм убедена. Спрете алкохола. Не. Момчета, нещо скърца. Левота, майк ти! Какво говори това? Сашко се Сашко, привличаш чудовище, спри да се смееш.
Няма. А, какво беше това? Това беше Сара. Просто тя е използвала на Sound Effects. Вай. Ебе, че би ги плакса. Някой помни къде ходи? Сашко битбоксера. Ето. Ей, и аз съм май ел, че пак като правим новините. Да може да пусна той. Не. Много ще изхъбим, Къде? Къде? Надолу или нагоре? Аре надолу. Дайте да научим мапа първо. Абе, ако пускам тези звуци. Тига, Сашко! Добро. Оле! Не, какво бе? Там беше. Къде бе? Нещо ми изкочи, брат. Просто си изчезна. Беше такова джумске. Леле, бабичката! Леле, нарека го! Леле, нарека го! Леле, майко! Гони! Бегай! Напред! Абе, стига се пътвам! Гони не, стига! Мале, ръгна я! И така хора, в момента ни гони една бабичка, от която избягахме, но ще продължим всичко за вас, Така, снимаш ли? Чакай, раз, два, три! Рекламите свършиха, но сега започваме преследването продължава, нека да видим какво се случи, айде! Стане! Пристига! Снимай! Вижте го! Така репортерите се умитат! Край на предаването! Свърши бюджета! Олете! Стана! Чакай! А те, това, окей, тук не мога да излизат. Окей. Нека стръгне. Да хванем на другата страна. Не, то е едно и също. Ой, то е също, брат. Чувам нещо. Чувам тя, че дойде ще бъде. А, момчета, тук има дупка. Чакай, тук има дупка. Де? О, не. Каза той. О, не. Ой, чуч. Леле, бабичката! Помощ! Нещо става. Мале, наръгаме. Мръдни се бе. Къде е? Снимай. Снимам го! Виж го! Беги! Айде, беги! Чакай! Не! Не се прибирайте! Отвори вратата! Някой да отвори вратата! Чакай, отварям я! Раз, два, три! Имаме ли дукче? Нямаме дукче! Не! Добре, имам още 16%! Ей! Къде бе? Кво става? Какво? Това беше Сашко! Оф, Сашко, трол мръсен. Колко процента? 10% имам, 10% имам. Ето, няма същата, кой е 10%. Ай, как вече няма, има. Сашко, спри да тролиш. Бъдете на штрек. Аз към розов тоник. Един розов тоник, мана! Искаш ли един розов... Да. Де, ама се. Чули какво каза Иска? Те обикновено са розове. Еми, Тич. Ти знаеш най-добре. Ми да. Ти между краката, колко ще да знам най-добре, бе? Цял моя... живот го гледаш? Моя е черен. И викаш, че знаеш най-добре. Айде, направо, пендиан. Ух, нещо джумпскерна. Оле! Момчета! Нещо огони, бяхайте! Елчо, махай се! Леле, майко, помощ! Снимай! Нямам повече! Оле, Той ме стреля! Гриси! Чакай!
Идвай. Аз се напи как да се смея. Човек, вие се качихте нагоре и отдолу и издадоха две чудовища. Да, то спада буквално до мене. Мале. Чакай сега, ох. Заснехте ли го това? Да. А виж то, виж то така зарежда, лот. Кво? Плъското свисто, като виж то зарежда. Кое зарежда? Виж бе, така зарежда фенера. Ето тук идва се сини. Аааа! Тарикатска работа! Айде, че ми се гледа. Мале. Здравейте, това е Еляса, лудият репортер и днес ще снимаме зомбита. Леле, мъската! Леле, нарега го! Леле, нарега го! Леле, майко! Горе, напред! Ай, сега се пътвам! Добре, тази гони една бабичка, от която избягахме, но ще продължим всичко за вас. Рекламата свършка, но сега започваме преследването продължава. Нека да видим какво се случи. Айде! Стигай! Вижте го! Мале. Така репортерите се умитат! Край на предаването! Свърши бюджета! Леле, бабичката! Помощ! Нещо става. Мале, наръгаме! Мръдни себе! Къде е? Снимай! Снимам го! Виж го! Беги! Ай, седе, беги! Чакай, не се припирайте! Отвори вратата! Ай, може! Имаме ли дукче? Нямаме дукче! Не. Оле, бега! Къде бе? Какво стана? Какво? Това беше Сташка. Оле! Момчета, нещо огони, бяйте! Не очумахай се! Дейм! Хората не успяха да се приберат живи. Мале. Явно не се направя така, че просто после имам повече гледания. Е, да. Да, 18 хиляди. Е, вече сме вайрал, вече ни знаят хората. Е, има си. Любимата част на Сашко. Да, но обожаваме. Как между вас двамата как? Василе. Блок. Ще кажа аз блок. Като тя му е писна с вас, искам да спя. Сашко иска друго. Да, така е. Давай, Хонда. Така. Ооо! 293. Ей! Аз ли съм скарал? Стой. Вземи си цената. Ама аз нямам място. Какво поръча, бе? А то не знам. Ще купваме ли нещо? Да. Но не са, бе. Ураган бари. Няма да имаме пари и за двете май. Какво поръчам? Къде да сбереш? Да, пфф! Ууу, моделен фенер. Това ми ще се бавя. Някой вземе микрофона. Няре, аз ще го взема, аз съм репортер. Добре, лапай микрофона. Не, не може ти. Мале, как се чува? Мале, как ще писиш този микрофон? Ай, Сашко! Дай им! Как се зарежда тука? Просто като светнеш, то се зарежда. А, да. Аре! Сашко, не викай много... Мале, колко силно се чуваш. Вземете микрофона, мале. Ти го даде, брат! Дай микрофона. Ще чуваме отдалеч как вика. Защо? Защото много пистиш. Йоу! Може да тръгне. Комикални, не ча се качи. Мале, не ми се мисли какво ще е сега. Що? Я светни с готиния фенер. Ето го готиния фенер. Дей,
Тригот. Да, другия е доста по-слаб. Така... Алло? Алло, момента? Искате ли като мъже разкочим в дупката? Айде. Това е затворена. Тя е затворена. Какво бе? Да. Кажи ми, че го бе. Бомбулечка, хвърля бомби! Елчо бомба! Снимай! Бомба! Ау! Мале психопат! Къде? Майко мила, ще ни... Его! Помощ! Еми... Хора, къде? Аз се заминах. И аз си заминах. Елчо не знае къде се заминах. Той нека фара къде сте. Хора? Не ми кажа, че мрак и двамата. Това беше Фокса. Мале, заболя ма гърлото, не знам от алкохол и от газирано или от викане. От всичко. Хора, живи ли сте? Не. Той сега ще се една. Хора, живи ли сте? Не. Той обаче се задава въпрос, сам се отговаря. Не да изкърца, мама ти. Хора, за вас го правя. Ти умре. Но майка ти каза. Ти ме гориш. Този е лесен, този е лесен. А, той ли миксера? Да, ама, мале, не знам как да го удари. Знам ти какво прави на мизерника. Ама чай сега, какво? Миксера се засилва и чарджва само. Той е лесен. Имаме нещо. Колко са бе? Те си се, малко му. Той е доста лесен. Проблем. Нещо отвори, това ти твърс отвори? Зад него. Зад него. Хай, че сте. Май. А не. Еладе. Има едно киборг куче, което не знаем как да таковаме. Да не е като в Летал Компанито, да е сляпо и само да чува. Или да надушва, нещо е такова. Не знам, стреля лазери. Юху! Oh, what the fuck? Той ли е с камерата, by the way? Ми да. Нещо се застри към него. Нещо. Той ще не си ходи, за да не умре и той. Кривчо! Кривчо! Не се доближавай толкова! Бъдем. Свещо му е. Еми това беше хора. Ние имам 20%. Това е. Няма да скоро повече. Айде! А ние като умрем, къде ни отиват труповете? Изчезват. А, всичко до което имаме губим? Да. Чакай сега, всичко което имаме ли губим? Да бе, да. Оле, ужас. Мале, той е психопата скочи като Фокса и се гръмна в нас, едка бам! Аз съм мери фенера на света. Аз видях Сашко как изчезна от света, разбираш ли? Аз не ви видях и двамата. Айде да видим какво стане. Добре, започваме влога. Какво стана? Олеле! Майка! Кажи ми, че си го заснел това. Ей, ми ние тук се изпарихме. Олеле, ти ме гониш? Тука как ти върза? Тука как ти върза? Всичко е систено, бе. Всичко е систено. Еладе. Айде де, поне едни... Тук не виждах нищо. 15 000 гирани трябва да направим. Ей, сега ще станат. Аре, брате. Ема, иди се откал. Ей, Кривчо! Кривчо! Кривчо, му века.
А шо не се такова да брат, ти го си? Стъкнаха гледанията, алгоритъма на YouTube и тук е мъртъв. Да. Ужас. Не бе, би трябвало да се нещо да си ги направим. Проблем обаче, трябва да направим... Поне, мале, трябва да направим много гледания. Трябва да направим 20 000. Трябва да снимаме различни чудовища. Трябва да скочим да. Дупката. Ма тя бе затворна. Този как път да. Как ми легна на леглото пак? Аз ли бе? Не, то спа да съм. А, добре. Така, предлагам да купим онова лепилото. Лепило? Така. За да може да се измъкнем и да стакнем повече чудовища. Добре. И внимавай как го използваш. Поредната цигара. За 50 имаш 120, за 120. Още един микрофон може да вземеш по принцип. Само имаме ли един или не? Не, тя умря с него. Чакай, имате ли светлини вие? Аз имам един фенер, да. Ти? И аз имам фенер. Добре, аз имам един, така че не ни трябва фенер. Микрофон за тебе да си репортер. Добре. То се раде и подара си. Вземи ми това с тролерското съгласие. За саундовете ли? Да. Нямаме пари, май. Не, нямаме. 250 000. Елчо, дай да започнем епизода с гърмене на фойверката. Сашко обича да й блъскат главата. В стената, да. Не, не, тя го взе. Тука е това, Елчо, това, вземи топката. Тя го взе. Не го е, ето е топката. Не, ето е, това. Лошо. Лошо, вика. Ковка обича да я блъскат главата ми, да, в стената, да. А, да, тук виждате, тук показвам дали сме мъртви. Да, да. А, всъщност това сега го забелязах. Мислях, че само разстоянието показва. Добре, Елчо! Хора. Вижте. Хора, какво? Ако някой... Не знам дали е умрал, тук може да го видим дали е жив. Да, видях. Найс. Влад, къде сме? Олеле, как ще... Чакай. Елчо, дай да заснем това с фойверката ми, нива долу. Ма, тя козе? Фойверката ли, Сашко? Дай фойверките. Дай ги, Елчо, да ги гръмне. Давай, вземи. Слез долу. Да кажем ли нещо или? Директно в камерата. Така, готов ли си? Раз, на... два... Готово. Юху! Имаме го кадъра за началото. Ама, дали чудовищата? Не знам. $5 е, не вярвам. Мале, хора, тука стана много... Много трудно. Ево, че внимавай. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Сашко? Идвате ли? Да. Задъра къпа бебце. А това е лабиринт. Момчета, тука ще бъде много лошо. Знаете ли къде ходите? Не. Тука има соби. Само знам, че... Стане ли нещо... Чувам нещо. Супер. Но само нещо. На къде? Оле, горе, само съм! Вай! Вай, паяк, сторожка! Мале, пролен! Сашко! Тиме. Чакай, бъгна ми камерата! Бягай! Мале, плюе. Насам ли бяхме? А, някой пищи. Оле, бягай. На Сашко и разбиха... Ела. Не, не, ела тука. Накъде? Там се става спраси. Ох, мале! Я насам. А те как винаги се спасява? Не знам, нещо цвърка. Елчо, ела. Паяка цвърка. Дарно, ни трябват различни чудовища. Мале, накъде дойдохме, бе? А, ние се върнахме. Да, ние се върнахме. О! Между другото, тук мисля, че може да скочим. И... И после? И после да се спасим. Да. Добре, ела съм. Натам ли да дойда? А, тук може да минем, виждете така. Оле!
Ами, Елчо. Хора? Хора? Идвам. Сашко! Сашка. Сашко, скочи, защото Елчо падна. Браво на вас. Трябва да нам... чудовище! Чудовище! Оле, отлево! Лера, още едно! Мале, много са, Момче, трябва да насам. Аз си първо когато тренирам. На къде? Трябва да намерим изхода. Елате. На къде вървим? Хора. Та, това го видях, елана сам. Това води надолу. Мале, гръден кош. Снимай. Вой. Сладко. Да. Предлагам да вървим нагоре обаче. Ето нагоре. Добре. Така. Оле, неща. Да, ето тук е пътя нагоре. Май. Това е нашето спасение, да. Оп, насам. Чувам гласове. Да, аз чувам разни звуци, дето не са приятни. Не, задавена улица. Абе, що го виждам да е размазано? Тук е, сме извали. Мале, какво е това, бе? Много лошо. Да, ето го, добре, намерихме. Внимайте, дайте да се върнем насам и не падайте. Добре. Как ще падна? Сашко, не падай. Аз ще се върна по-адекватния път. Добре. Какъв е адекватния път, бе? Тя се изгуби. Неадекватници. Вей! Той е изрод, колко бързо дойде. Братай, Сашко. Колко сът имаш батерията? 69 имам на батерията на камерата. Е, добре. Ама не бе, дайте, елате насам, аз бях намирала път за другата страна. Абе, дайте нагоре се качим. Дайте нагоре се качим. Не, защото... Бака, ама тук е само паяка. Не се знае. Има друго. О, не, ето го, паяка. Еми да, аз за това им казвам, дайте от другата страна. Ама, помощ! Хванаме паяжина! Хванаме! Мале! Бегите. Бъгвате ми камерата. Майко, била на къде? Ехо? Елчо, умря ли? Но това е Елчо. Елчо, умря ли? Не знам. Паяк? Оле. Сашко, дай до кораба. Сашко, ще умреш в паяжината си. Даде. Чакай! Чакам то. Изядоха ли го, явиш? Ами, пиши, че е жив. Зелено. Не, чакай да го видя. Не му се мърдат метрите, обаче. Ами, има ли къде да се зарежда тук това фенера? Не, няма къде. Искаш с фенер? Аз имам 90%. Вземи. Добре, айде. Ай, той е празен. Чакай, Сашко! Еми, Елчо май се тропясал, да. Ами, дай да опитам. Дали? То му свети зелено, бе. Свети му, обаче не мърда. Чакай. О, паяка идва. Да, много лошо. Няма смисъл. Паяка е барикадирал пътя. Чай да ходя да го снимам последно. Че ходи. Имам доста... Ходи, аз ще пия. Мале, махай се, скочи ми. Вой, не знам как не ме отрепа. Бомби? Охо, това е бомбардировач. Чакай. What? О, не, аз май не заснех бомбите обаче. Еми, до тук бехме, дами и господа. Надявам се да ви харесало. И бало си майката. Как са хили като злодей? Какво става, бе? Елчо за президент. Е, кажи го пак. Нямам друго да коментирам. Елчо за президент, нямам друго да коментирам, но това е. Чакай.
Времето днес ще е слънчево. 8%. Стой. Ама няма ми достатъчно оксиджен. Аз знам. Я върви напред. Фана се на паяжината. Леле, Сашко, зубе си. Сашко? Не. Сашко? Не. Добре, айде, имаме кадрите. Дай си ходим. Дай си ходим. Имам ягоди в хладилника, трябваше да се случва с тринджина и розовия тоник. Милчо, с Богом! С Богом да носиш щастлива! Не мисля, че е никак щастлива. Да, мъртъв е. Мъртъв е? Изяда ли те? Да. Много кофти. Въй, въй. Мале, човек, май спуснах. Май спуснах, т.е. бомбите без дискам. Видях, да. Ай да видим. Ей, въй, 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 паяк, паяк, паяк с торошка. Мале, бъде. Сашко. Тиме. Целим 20. Чакай, бъдна ми камерата. Бягай. Мале, мале. Мале, мале, плюе, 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 плюе. Насам ли? Леле, още едно! Плюе, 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 плюе. Мале, много са, мале, много са. Момче, трябва да насам. Маха. Гръден кош. Симай. Вой, вой, вой. Сладко. Да, да. Ама, помощ! Хванаме, паяшина! Хванаме! Мале! Бегите, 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 бегите. Бъде как ме гушка, гледай как ме гушка. Мутай, Елчо, мутай, Елчо. Елчо, умря ли? Не знам. Паяк? Оле. Сашко, дай до кораба, дай до кораба. Сашко, ще умреш в паяжината си. Е, да, 12 000 гледания. Да, много лошо. Още 8 ни трябва. Не, още 5 ни трябва. 3. Паяк, е бъде тренирал пътя. Още 4 ни трябва. Мале, мале, ей, мале, мале, скочи. Кой не знам как не ме отрепа. Още 4. О, не, аз май не заснех, май не заснех бомбите обаче. Още 1000, още 1000. Е, ме до тук бехме, дами и господа. Да, правиме ги. И бал си майката. Не, имам друго да коментирам. Ел, че за президент нямам друго да коментирам. Ана се напая жината. Леле, Сашко, зубе си. Виж как се обеси, Сашко. Сашко? Айде, 49 000. Много добро. Айде да легнем да видим какво ще стане. И това е. Айде. Какво стане? Еми Сашко утре ще е в 6-тия месец. Легнете това път, хора. Как утре ще съм в 6-тия месец? Еми... Три дни те пълним като чушки с урис. Моля! Е, че като госпожата в детската градина дома видя, че лягате. 151 000. Не, не, другия път ще е тежко положението. И така, за разлика от първият епизод, това ниво го минахме от първият път, но вече имахме малко повече опит. Аз лично адски много се забавлявах, надявам се и вие заедно с мен. Ако е така, щупете лайк бутона, ставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте, чао-чао и до утре!